Както знаете, аз не веднъж съм казал, даже го и показвам в клиповете ми, аз не спазвам светофарите. Oh my fucking god. На то спрях на някакви си милиметри. Здравейте, пичове, здравейте, добре дошли в поредния клип на Euro Truck Simulator 2. Точно така, пичове, днес се завръщаме като през това видео. Искам да ви покажа един от най-новите камиони като цяло мод, който ще бъде всъщност долу в описанието. Като с един клик може да си го изтеглите веднага. Модът е безплатен, можете да си го моднете, мисля, че независимо на коя версия на играта сте, но за предпочитане е да имате версия 1.36. Именно това е Iveco S-Way, моделът на Iveco, който излезе през 2019 година. Фактически моделът, нали, не е 2020 модел, но то трудно ще излиза такъв. Та, доста отдавна чакам да го пуснат този мод, пичове, защото принципно аз не съм фен на Iveco, това не съм го крил никога. Те са ми най... така на дъното на веригата на всички камиони, но точно този модел на Iveco, който виждате пред вашите екрани в момента, мен лично много ме кефи, защото много ми напомня на Scania Evro 7, по тези решетки, по тези вентилационната система, в смисъл предната решетка, като цяло целият дизайн на камиона е много много добре направен. Както виждате, камионът е семпъл, защото не са добавени все още, нали, разработки по модификацията. По-скоро козметично отвънка, толкова колкото, нали, вече отвътре, защото и отвътре няма, нали, добавяне на традиционните панели, там по стъклата, всички тия глупости, но всъщност ето това представлява камионът отвътре. Както виждате, има голяма просторна кабина. Това е моделът с 480 коня, за съжаление не можем да увеличим конските сили на камиона. Аз съм сменил само трансмисията да бъде 12 степена и между другото успях да развия 170 км, така че не бих казал, че е бавен, напротив, това е по-бързо отколкото стандартното Iveco. Ето го таблото, километража и време е да го запалим. А така, ето както виждате, това тук са горивото ни, смисъл колко харчиме, среден разход, масло, какво това? Спирачки, мисля, че горивото за колко километра имаме и това са като цяло. Всичко е преведено, направено е много добре. Да, съм явно автоматични. Така, днес, както видяхте, си са отдебе на third person камерата, както и в момента, ще караме голяма композиция, която ще бъде с двойно ремарке. Намерил съм една страхотна доставка. В момента се намираме в Baltic Sea DLC2 и ще караме 360 км някъде, като принципно аз имам и новия промод, пичове, обаче да ви кажа честно, там няма кой знае колко интересни неща да ви покажа, освен, нали, Близкия изток, но си са, нали, това ми беше хрумнало като идея. Дали да покарам там, обаче веднага си промених мнението, след като си припомних пътищата там, които са нищо лично, яки са, страхотни са, но е само право. В смисъл, само прави има там и да ви кажа честно, на мен това, ама изобщо не ми допада. Не знам обаче какво се случва с изгледа в кабината ми, нещо се беше бъгнал, променил. Така, както виждате, камионът е супер семпъл, изчистен, но много, много, много детайлен. Мен мода много ми харесва. Добре са го... Оп, оп, оп. Мали! Дали ще стигне, дали ще стигне? Да, стигна. Добре. Уф! Мислих, че ще го изчелоса. Не знам, до сега не съм пробвал да тегля нещо с него и затова викам... тъй съм Балтика. Защо да не си направя двойна композиция с... двойния ремаркета, смисъл какво толкова ми пречи, защото както знаете, след не помня вече кой апдейт на играта, мисля, че версия на 34 нататъка, вече това си е не едно ремарке и пул ремарке, а си е двойно ремарке, което си е голямата работа. Кацака.
И ще изтестваме камиона да видим колко аджеба е добър по тия пътища, които всъщност изобщо не заложи. Просто да видим колко е мощен. Доставката, която ще вземем всъщност в момента, пътуваме към нея. Така че аз предлагам след едно штракване, така нали да се каже. Но аз сега в момента не мога да симулирам. Ще го питам, ей сега след секунда. След едно штракване да забързваме малко обстановката, за да не губим излишно време в чакане. Така, пичове, отново съм тук. Както виждате, натоварихме успешно всичко точно. Даже като гледам са ни обърнали, което си е, да ви кажа, долеснение. Като виждаме колко голяма композиция сме. Та, това, което в момента ще доставяме, мисля, че е филе от атлантическа треска. Да, точно така е. Защото го прочетох преди малко. И... 32 тона. Ами, това наистина ще бъде тест за този камион, защото това си е, бих казал, голямо карго. Говориме, това е само тонажа на продукцията, която влачиме, без да борим самия ни камион, плюс ремаркетата, които са на всичкото отгоре двойни. Надявам се таймлапсът към пътя за фирмата да ви е харесало. Мисля, че карах окей, обаче сега ще имам малко проблеми с... трябва да, по-скоро няма да имам проблеми, ако не правя толкова рязко изнасяне, понеже има опасност от преобръщане, понеже вече сме с товар и то не лек товар. Принципно Евротрък направих апдейт на играта по такъв начин, че ако карате вече по-малък товар, тази опасност от преобръщане, нали, не по-малък, а по-лек като наш товар, няма да има такава опасност от преобръщане с камиона, която повечето тираджи в играта ни тревожи. Особено когато играем и мултиплеер, тогава вече си е бая кофти. Ето това в момента може да не го правя и да се качвам на тротуара, но все пак. Ние го правим по бързата процедура, в смисъл такъв. Както знаете, аз не веднъж съм казал, даже го и показвам в клиповете ми, аз не спазвам светофарите. Oh my fucking god. На то спрях на някакви си милиметри. Аз не спазвам светофарите, освен когато не ми се налага. Между другото, тези линии тук пунктираните, не знам, но нещо, имам някакво такова предчувствие, че са направени точно за тираджиите като мене, които са с такива композиции, понеже оказват точното изнасяне на камиона от ляво надясно. Мен поне нещо такова ми подсказва, не съм много сигурен. Обаче поне ме много макефът. Ще видим къде и как ще протече пътуването ни, дали ще е през магистрала, дали ще е през нещо друго. Виждам първата опасност, така да се каже. И това е едно изкачване отгоре по тази фиба, която идва след малко. Тук обаче, какво ще направим с този завой? Не рискувах, защото... той потеглянето ни е едно такова мудно. Зле са нещата, да ви кажа. Ето тук вече мога да ви кажа лично, че конете си липсват. Това съм разочарован, че...
Оставя, какви са тия дропшпайкове? Моля ви се спрете. Това... Не знам на какво се дължи, между другото. Абсолютно никаква идея си нямам. Та, това, което казвах е, че... Тук наистина си има нужда камиона да бъде с тази 12 степена скорост на трансмисия и с малко повече коконе, по мое лично мнение, защото сам камиона, дори с празно ремарке, се справя доста добре, защото го карах вече известно време, но така бих казал, че не съм много сигурен във възможностите му все още, защото на точно тези бавните улички, които бързо трябва да се изнасяме, той не го прави много добре. Някой ще каже, ти какво искаш, брат, това е игра на 480 коня в Real Life, знаеш колко много са, плюс това ти си 32 тона. Ами брат, за мен играта си не е динамична по принцип, камо ли и в момента. В смисъл, има, както знаете, аз играя много симулатори и имам представа за скорост. Мога да ви кажа, че тези 70 км, които в момента ги показва тука, скоростомера на камиона или тук, които на дашборда на таблото ми, те изобщо не се усещат реално. Ама изобщо, в смисъл това няма как да са 80 км по никакъв начин. Аз играя динамични игри като Assetto Corsa, Air Factor, Формула 1 няма да я казвам, защото тя си е направена, специализирана си е за тези коли. То си е динамично, но все пак знам какво е в поне тези две игри. Също добавям естествено Project Cars 1 и 2, които също са голям фактор за това нещо. Та, тези игри много голяма представа дават какво е да бъде една игра динамична и Euro Truck изобщо не е сред тях. Въпреки че в момента се движиме с 110, повярвайте, изобщо не изглежда толкова, как да кажа, толкова бързо, колкото е в тези игри. Това вече си е според самата инженерика, самата направа на играта, как да го кажа. Пак аз тук що забелязах, нали, тези 110 не са малко в момента. Се има на предвид, какво влачим. Окей, съм доволен за сега. Поне направата. Спирачките също са хубави на камиона, не са такива, как да кажа, резки от тези, които като натиснете и, нали, знаете, камиона ви почва да се клати, да се чува въздуха в спирачките. Бе, много така едно неяко е усещането. И мисля, че тук е окей. Също така гледам добре да изнасям при тези завои, както видяхте, малко по-напред. С по-голям обръч правя самите завои. Мисля, че достатъчно добре се справям за сега. Минали сме едни 80 км. Остават ни още 280, защото мисля, че доставката ни беше 360 км, което мисля, че си е, да ви кажа честно, напълно достатъчно. С цел да тестваме камиона, естествено. Тук нещо се е случило. Гледам патрулката, аз си приявал някакво Алфа Ромео. А тук от ляво виждаме, че нещо ни настига. Между другото, скоро, пичува, очакваме апдейт номер 1.37 в играта, която ще може да ни позволи да си дигаме и сваляме стъклата на страничните, страничните стъкла, което, да ви кажа честно, ще бъде страхотно. Тази опция вече има в American Truck Simulator като нов апдейт. Всъщност аз това даже го пробвах на бетата. Пробвах го и на бетата на Euro Truck Simulator 2, но в последствие, след като излезе промоут, трябваше отново да върна на оригиналната игра, а не да играя, нали, с бета. И бих казал, че това е хубаво нововъдение. Макар и малко, как да кажа честно, непрактично и неизползваемо в 90% от случаите, си е газария, която можете да си го позволите. Например, сега бих ви показал как се чува камиона, защото в кабината принципно е тихо, да. Но ако смъкнете двете стъкла, повярвайте, камиона придобива съвсем друг звук, смисъл, по-скоро звукът се усилва, тонажа на буталата се усилват и те, и може да се чуе, нали, истинската мощ на камиона, защото, нали, лесно е така да направя в момента и да чуете. Да, ама отвънка има страничен вятър и не е толкова, нали, добър саундчек, как да го кажа, колкото това, което бих направил, ако, нали, можех да си сваля огледалата в момента.
Плюс това няма да е толкова реалистично, ако хората, нали, които пък се вживяват и ролплейват играта повече. Примерно, нали, знаете как правим ето това движение, нали, за оглеждане. Хората, които, нали, така се вживяват повече, първо ще си сводят единия джам и тогава ще погледнат през рамо. Нали, така няма да е толкова нереалистично. Извинявай, братле, току-щото закачих. Между другото, тия ботове са много така тъпи в real life, ако някой си съвсем леко, дори да ви тръкне, вие няма да набиете спирачки никога, в смисъл това ви го гарантирам. Просто тия ботове са толкова тъпо програмирани, че те от години по-скоро пречат на играчите, отколкото да им... То, те винаги са пречка, да, ама изразът е такъв, че не правят престояванията правилно, правят много грешки, изчакванията са им тъпи и дори си са на моменти са дразнещи с бавната си скорост и току-що току-що направих лека грешка, което ще ни доведе до някакво отклонение, което не ми се искаше да го правим. Без дискъм се и ударих от този пич, имаме 11% на камиона. Ай, че не е добре. Затова аз съм измислил какво да направя. Ето тук би трябвало да ни даде да обърнем. Да. Да, то тук е непрекъснато, обаче това не ни интересува много. Окей. Прекалих ли? Или просто камиона се поднесе при завоя? Явно съм го направил с висока скорост. Ето, оправихме се, макар и с малко за, нали, така, затруднение. За мен е важно да нямаме нито една щета на... не на рамаркето, не на камиона, ами на самия товар, който превозваме, защото ние от товара печелим, защото композицията е моя. Камиона също е мой, фактически аз съм платил за тях. Но аз не го правя за парите, това нещо го правим за XP, нали, за натрупан опит. Всичко да бъде отлично направено. Така че тези щети аз по-скоро не бих ги имал на предвид, като си има на, нали, на предвид, че имаме 1 161 000 в този профил. Така че по-скоро не бих ги имал под въпрос. Но напишете ми долу в коментарите, кефи ли ви самият мод, какво мислите за него, допада ли ви, ще ми предложите ли нещо ново, което знаете, че е излязло, да го тествам, защото знам, че има хора в... Като цяло има много хора в канала ми, които ги интересува Евротрък, obviously. И искам да си кажа техното заключение, много ма кефа детайлите. Ето сега ще пусна спирачката. Виждате ли лошото за ръчната спирачка, какво е? В смисъл, не мога да не признаете, мога да те направим страшно добре. Смисъл, единственият ми проблем с него е кастомизацията, по-скоро проблема, че липсва такъв. Единственото, което съм сложил, са тези страничните... то не е ленти, ами... Оф, тука гледай какво ще ни карат. Оф. Това ще ме забавя ли много? Брат, ти се базикаш. 200 км няма стане това нещо. Ето са. Ние сме хитри тираджи и няма да позволим на тия глупости да ни попречат. Писал, буквално това беше загуба на сумати километри. Тия, които ги бях наваксал от 9, сега пак да си добавям още 50 отгоре. Което според мен беше... Въпреки че то, гледайте как си мина отзад. Странна работа. Значи това, че има някакво препятствие на пътя, не значи, че винаги задължително трябва да има отклонения, когато може да се мине. Те нарочно са го направили по такъв начин, че да ни губят времето. Те Random Road Events също не са доизмислени както трябва. Всеки случай. Нали. Както знаете, и преди ни се е налагало да правя подобни схеми, когато съм правил доставки. Радвам се, че не се налага да го правя прекалено често. Просто го правя, когато има смисъл. Принципно
90% от доставките, когато, нали, се случи такъв Random Road Event, принципно отклонението винаги е в ваша полза, или ако не е във ваша полза, е най-много до 10-20 км, най-много нали, в играта, които да трябва да наваксате, докато аз като се движа с толкова бавно, като се движа толкова бавно, това не е в моя полза да ми сложат, да ми лепнат по-скоро още 50. Защото ви видяхте, оставаха ни около 150 км, в момента, който свих, вече изписа 200 и кусур, 201, 202, което са си още 50 км. Аз естествено се телепортирах малко по-напред, защото, нали, трябваше да преминем и втората бариера там от блокада. Тъй иначе, но наистина модът много, много ми харесва. Това е, че кастомизацията му... Естествено, аз потърсих още, нали, подобни модове на този, но за сега това е единственият такъв, който да е безплатен, защото другите, които... Какво? Абе, брат, аз съм на 11%, какво се случи? Това също не ми се случвало отдавна. Принципно камионът почва да дава такива... Нали, знаете, камионите почват да гаснат след около 15%, но на 11% това е фрапанто. Плюс това той по такъв начин угасна, че направо спряхме. Това също е много странно. Днеска се странни работи, дето определено... Ето, между друго, щях да ви кажа за сравнение, ама... брат. Кой ще влачи тия смотани скани, дето са тук пред нас? Те са стари. Ако влачеше скани Евро 7, веднага ще покажа примера на хората, нали, с това, което казах от самото начало, че този камион много ми напомня на камионите на Скания, Евро 7-ците, въпреки че нещото, което да си призная честно, не ме кефи в него, е самият Булан. Много ми е арабат, дебел и... Не ме кефи просто, нали, аз не харесвам и стария, който е на оригиналното Ивеко, но все пак не ме кефи. Вижте, сега давам за пример веднага отрязаният вулан на Сканията, той е много хубав, като на Аудитата, много ми напомня. Също ми напомня и на един друг вулан, нали, на една фирма, нали, говориме вече от стиринг куиловете, тия, нали, които са за сим рейсинга, нали, по-верните фенове вече са се усетили кой вулан е, нали, такъв Ушким Саводи за добър, направена от Ушким популярна марка и е отрязан така отдолу. Не знам, има два модела на този тъй наречен вулан. Единият за Xbox, другия за PlayStation 4 и PC 3. Не знам, аз не мога да се сета. В момента ми обягва нещо името му. Вие, ако можете да се сетите, и напишете долу в коментарите за кои или два модела говорех, защото си са просто ми обягва от главата за посташа на въпрос. Само оп. Цак. Да, той има съвсем леко отрязано, но, нали, пак казвам, рабате, грозене. Нямах точно това предвид. Иначе има хубави функции, нали, са изредили. Километража също много ме дразни, защото е, как да кажа, пичове, той изобщо не е пипан, нали. То, като цяло това е оборотомера и циферблатите са някакси много old school. Няма си върна думите назад, защото аз буквално съм с 120. Аз съм превъртял километража все едно. Затова предпочитам електронни километражи. Нали, защото в момента нямаше да знам колко дигам, ако нямах такова смисъл, ако нямахме картата, нали, тя не ни показваше с колко километра се движим. Няма примерно електронен километраж, който, нали, е тук при тези изборените функции на камиона, както е при Евросамицата. Не всички камиони ги имат, но това е модел от 2019, затова се заяждам. Например, Мерцедеса Ктроса, ако не се лъжа, вече е модел на бая годинки. Още откакто има играта, го има като модел, нали, камион. Но това ми прави впечатление, че той отдавна има такава функция, докато това е камион на една година. Това. Скания Евро 7-цата също го има, но той е камион на 3 години. От 2017. Затова няма как да не погледнем към детайлите.
когато стана въпрос за нещо толкова ново, иноваторско, плюс това улеснение, нали, за самите шофьори. Тираджи по-скоро. Нали, който има досег до такъв камион, сигурно би се радвал. Между другото, даже педалите са направени. Този има три педала? Хм, интересно. До сега мисля, че в Евротрък за първи път, между другото, се заглеждам и виждам три педала в кабината. Впрочем, защото те са автоматици. Моя приятел Марти ми беше казал, че принципно старите модели на Сканията, примерно на баща му, той има и трети педал, който се използва само при потегляне или когато искаш да си го използваш, нали, на ръчник, ако изобщо ти се за какво искаш да го правиш това нещо, което според мен е малко мълно, но това вече не знам за какво е. Са глупаво ще е, ако наистина са го сложили поради тази причина. Да. Гасим. И да видим какво се случва. Отлично! Екселент! Вау! Най-после 365 км. Та ни е направо лоп. Минаваме друго нивото. Между другото, божествен шампион е... Не знам от кой е левел нататък. Сигурно от стотни насам. Но мисля, че се справихме добре. И така, пичове, така ще приключваме този клип. Напишете долу в коментарите какво мислите за този мод на Iveco S-Way 2019 модел. Естествено, линкче за мода ще има долу в описанието, така че задължително преди да ми оставите коментар, пробайте мода, като си го изтеглите. Един клик и би трябвало директно да ви започне да се тегли мода, което е смисъл супер яко. Предложете ми също така и какви други камиони или нещо друго алтернативно превозно средство в играта да тествам. Както знаете, може да се кара всичко друго, нали, включително и камиони, нали, като автобуси, коли, да се модват ремаркета, да се модват пътници и там други глупости. Това е. За вас аз бях вашия приятел Pickup Speed и следващото видео.